Здравейте, аз съм Стефани. През 2015 година съм завършила професионалната гимназия по електротехника и електроника в Горна Оряховица. В момента съм фитнес треньор, консултант по здравословно хранене, автор на 2 книги, собственик на бранд за здравословни храни и хранителни добавки, също така и майка. Може би се чудите какво правя в този подкаст. И аз малко се зачудих на поканата, защото не се занимавам с това, което съм завършила, не работя по специалността си, но пък реших все пак да се включа. Надявам се, че ще успея с това кратко видео да ви мотивирам и вдъхновя да следвате вашите цели, да бъдете упорити и да правите това, което обичате. Аз завърших паралелка с програмиране, именно това е нещо, с което мислех, че ще се занимавам. От 8 клас си мислех така. Но всички знаем, че не винаги това, което си мислим в 8 клас, е това, което се случва и напред в живота. Точно така стана при мен. Открих други интереси, които ме запалиха повече и така се отклони малко моята кариера. Всъщност мисля, че програмирането тогава ми се отдаваше или поне го правех с лекота, не ме натоварваше, харесваше ми, но след това открих и други неща, които ми харесват, като например графичния дизайн, запалих се по него, започнах да ходя и на такива курсове, преди това ходех на курсове за програмиране, след това за графичен дизайн и на малко по-късен етап пък открих дигиталният маркетинг, който тогава тепърва навлизаше в България и ми стана изключително интересно. Започнах да ходя на курсове за дигитален маркетинг, а през цялото това време пък не спирах да тренирам и да се интересувам от здравословно хранене. Тогава реших да си създам моята Facebook страница, малко на шега, но започнах да си споделям неща за тренировки, за хранене, най-вече за собствена мотивация. Но към днешна дата тази страница вече има над 95 000 последователи, което пък ми отвори доста възможности, доста работа и започнах да се занимавам с това. А съвкупността от нещата, които бях научила от графичен дизайн, дигитален маркетинг, сега ги използвам успешно. Също така изкарах специализирани курсове за фитнес треньор, консултант по здравословно хранене и разбира се, не спирам да уча, защото това е най-важното. Ако искаш да се развиваш, трябва постоянно да надграждаш знанията, които имаш. Това, което бих ви дала като съвет е да опитвате нови неща, да учите, да изпробвате. Само така ще може да откриете наистина нещото, което ви харесва, нещото, което обичате да правите, защото ще го правите доста време. Трябва да работим, няма как. Затова е важно нещото, което ще правим, наистина да ви харесва и най-вече да ви носи удовлетворение. Затова не спирайте да търсите, не спирайте да учите и открийте това, което наистина обичате да правите.